Чакай да видим сега звъна на Апсалар. Така. Айде, мен. Оф, шит. Няма, не искаш да ми дигнеш, което е много тъжно. Здравейте, пичове! Здравейте, мацки! Много ми е драго да сте тук с мен тази вечер. Очакваме в момента още отбора на Adrenaline Rush да се присъединят към нашата игра. Така, намалям малко стрима, тук тестваме някакви различни. Настройки, много неприятно, все пак не съм го правил преди аз. Както знаете, стрима се случва от машината на моя колега Edgy Murdercore и той има в общи линии всичките настройки. Аз сега тук трябва в движение да се оправям и да гласи нещата. Виждам, че все в момента тук се присъединяват и други, ще се присъединят всеки момент и другите играчи на Adrenaline Rush. Елвин ще хапва картофа и кифтета. Я кажи. Оп. Я да видим сега дали ще бъде по-добре. Намалил съм малко звука от стрима. Даже може би трябва още малко. Се надявам, че така ще бъде по-добре. Ще кажат хората след 2 минути какво става. Ние все още очакваме да се присъединят към играта другите играчи от Adrenaline Rush. Особено NikeSub, Baby, който естествено трябва да го изчакаме последно и него. А има някаква нова реклама на Philips, лудница. Добър вечер, драги зрители. Ето и NikeSub, Baby. Това, което ще гледаме сега, ще е битка между Adrenaline Rush и Greyface No Space. Пети ден на трети сезон на Българската аматьорска лига по Dota 2, спонсориран от Gplay и SteelSeries. Да видим сега дали са готови момчета. Асавам казва, че всичко е наред от техния отбор. Greyface
Готови ли сте? Ето, готови да тръгнем. Google Gadget. Hell yeah, казва Трикси. Стартирам играта и екшена започва сега. Така, сменяме. Оп. Все още не. Всъщност след тук ще направим драфта. Ще ме извинявате за моята неопитност. Все пак тук сме се събрали само пичове и супермацки, така че знам, че ще проявите разбиране. Така. Докато зареждат пичовете, бъз шаут-аут за всички тук, които отново с нас в тази вечерна шоу програма. Ей, 44, здравей, ей, 44, ей, 44, ин. Апсалар, и ти си в стрима. Здрасти, баце. Аверолс, Били Биса, Кавани, 123, Дастън Дамайти, DMX6, Official. Дай на мат диско, Дани, отново си тук, баце. Еволата, Елфор Баланс, Ели, Фейстъп, The Sky, Fat Butcher, Фрикър, Чуф, Фрости, GA5, BG, Хоря, Инфетик, Джуката, 420, Юлиян Яворов, Калин, 123321, Казан, Кико Симов, Коли Николи, ело, пичове, Михайл 7, Мозес БГ, Now or Never, Рек Дестрой, Sick Shit, който е всъщност керито на Greyface No Space и той е в стрима. Не е още това, ще получава той информация с 2 минути закъснение. Не знам, че ще му бъде много полезна. Six Days, Sova Gaming, Terra Devil, Vex on Fire, X Shadow Hex и Your Highness 5. Да ти кажа честно, сега май нещата са по-добри. Не се чуват никакви шумотевици, поне от тебе. Всичко е тип-топ. Виждаме, тук вече започваме бан фазата за Adrenaline Rush, Doom или Кантроп. Razer за Greyface. От страна на Adrenaline Rush доста стандартни банове. Какво мислиш за това Razer? Всичките си стандартни. Mm-hmm. Razer е страшно силен, нали? Много се играе в момента. Много хора го мразат. Mm-hmm. Ликантропа, поне според мен, трябва на всяка игра дума. И той е много силен, особено в момента. Нормални банове да са. Тинкер, ти го и него. Още. Другата гад. Mm-hmm. Доста силни герои решиха да банат още в началото момчета. Добро решение от двата отбора. Не им си играе също такива герои, които може да не намериш решение за тях по средата или в края на играта. И виждаме вече първите избори на момчета от двата отбора. Комбото Faces Void Scarlet Mage за Greyface, изпарение в мидгейма и хубавите тимфайтове. Пък Adrenaline Rush са решили да вземат Dead Prophet. Това комбо, в смисъл, войците, не обичам да пиквам войците срещу Dead Prophet. Малко е, наистина малко... В смисъл, една лоша сфера и Dead Prophet като ще ти изнасили целият отбор. Ти видяли колко бързо го пикна Disguions? В смисъл, не мисля, че въобще се замисли, че срещу него има Dead Prophet. Да, просто иска това комбо. Mm-hmm. Ами ще проработи това, не? А и другото следващия пика на Shadow Demon. Ако Войда хване някой в сфера, момента в който вият тулата на Skyrat, ако не е върху Shadow Demon, Shadow Demon ще го скрие. Mm-hmm. И това директно отива една трета или половината мала на Скайрата и кулдауна. По-голямата част от демиджа и времето в тая сфера все пак. В смисъл, Shadow Demon е много силен срещу сферата, срещу това комбо страшно, но срещате банове, пак стандартно, пандата е ужасна. Първите 30 минути едва ли не може да спечелиш файт срещу нея. Tidehunter, пълен ужас на оффлейн. Мхм. Премахнали са момчета от Greyface, тая Мирана. В смисъл, с Shadow Demon. Той сетъп става за много неща. Е, да, но от Shadow Demon и Мирана сме виждали колко може да бъде експлозивен.
Да. А между другото и на мен нещо ми бучиш, сякаш викаш в микрофона. Ей, ум. Здравей, Audi Property. Ами е така, сега го поставям го е така малко по-отстрани, да не говоря директно в него. Да, по-добре, защото имаш някакви моменти, в които сякаш си дигаш на малко по-висок тон и се чува ужасно. Да. Кентава Рейд Кинг. Ами, за сега, значи Войда ще поне според мен сейф лейн, Кентавър оф лейн, стабилен пик е. Ще имат доста добър engage тест с това. Рейд Кинг става за support, става за керри, ще видим как ще го ползват. Ако е керри и стане лейт гейм, поне според мен Рейд Кинга може да откери Войд, особено с за сега получаващи се лайнъпи, но ами, пак не е сигурно. Да ти кажа честно, мисля, че ще е керри, защото все пак фейсет Войда ще го убие веднъж в сферата, ако реши да го фокусира, пък след като излезе от сферата и се преради Рейд Кинга, пуска си бъкъвът и оттам вече оттам става край. Мозна. Край, край. Ето Войда, ако се играе Войд керри, идеята на Войд офлайн е, че с един мом можеш да убиеш всеки. И имаш едва ли не сферата, която може да си я ползвате като Black Hole. Или сега някакъв, нали, engage. Когато е керри Войд, ти имаш два чудовищно силни пасива. А, да, те продължават със сфера, Witch Doctor. Маледикта скелва чудовищно лейт гейм. А пък ута му просто ута му в сферата може да изнаси лице. Mm-hmm. Прави ми впечатление, че Greyface залагат много сериозно на успешни сфери от този Void. Може би Кентавъра ще им помогна, нали, за енгейджовете. Кентавъра направи инишиейшн с ута си и Блинк и стънне някого. Witch Doctor-а пусне каск и Maledict и те директно ще си могат да убият един и двама и без сфера. Така. Да, за... Да. Ancient Apparition доста е силен срещу Skyrat. Прави безполезна втората магия на Witch Doctor, която е много полезна. Хил му става за сиджове, силен early game. Доста силен и с един от го правиш безполезен. Mm-hmm. Добър инсайт. Отгоре виждам от Greyface, бан на тоя Viper. Довиждаме Viper, е. Няма да го има. Все пак... доста сериозно може да натовари той Войда в началото на играта, ако не го защитава добре. И също Кентавра ще бъде доста успешен той, така че... Не, според мен не ви... нямаше много смисъл да спик да се банне Вайпер. Не мисля, че щеха да се ориентират към нещо такова. Е, може би да, обаче все пак Greyface явно го уважават този герой и са... сигурни, че може да им направи проблем, ако игра срещу тях, затова решават просто да го премахнат. Ще видим е... Махнаха това, което може да бият Детрофита на мид. Като цяло да, поставаха много добре на... Не знам кой ще играе, Power ли? Мид. Power ще играе мид, да. С този Dead Prophet. Така че послаха му доста добре на него. Не знае. Видим сега какво ще, кои ще са последните два пика за двата отбора. Greyface им остава да вземат само своя мидлейнер, което ще видим какво ще е тяхното решение за него. Имаха време да помислят какво може да се прави добре срещу Dead Prophet-а. Какво може да го бие. И какво все пак, с какво може все пак да играе Power. Така че... Power може да играе много неща. Ти поне... всъщност познаваш ли го така като играч, с какво би играл според тебе? Би... Защо е Dead Prophet? Може би... Не, не всъщност Power според мен ще е Dead Prophet. Но иначе Power беше известен с Dragon Knight. С това съм го виждал много често да играе на турнири. Ето един друг меле герой, който пак има така добър инишиейшн в лицето на Кунка. И виждаме Bad Trier за Adrenaline Rush. Той е Shadow Demon, добре така постави нещата за Bad Trier, след като... Не, Shadow Demon не се вписва добре в, заедно с Bad Trier. Да, не, идеята ми е, че често когато се вземе Bad Trier от един от отборите, другия решава да обикновено го... Обикновено другия взима Shadow Demon.
Да, точно така. И това си е типичен бампик от тяхна страна и така добре прикрит. В смисъл, не дадаха по никакъв начин да се разбере, че ще вземат батрая накрая. И в общи линии така започваме играта, пускаме оверлея. Така, драги зрители, това, което ще видите сега е битка между Адриан и Ръж, повтарям, и Greyface No Space. Ще кастваме аз, Edgy Nuke и моят добър приятел отскоро, Апсалар. Днес няма да бъде Edgy Murdercore в нашата компания. Има си той, как да ги нарека, бойфренд задължения. Трябва да излезе и той с жена си от време на време. Така че да го оставим да се забавлява докато е млад, после да му мисли. Ние тук ще с Апсалар ще ви доставяме доколкото се може повече и по-добър каст. Имайте търпение с мен и с него и с каста. Изключително така. Нов съм аз в навигирането тук на самата камера, пък и няма да ми е много лесно сигурно, но ще направя всичко възможно да го направя по-приятно за вас, момчета и момичета. Започваме играта. Искам да представя в интересни си на първо двата отбора и с какво са започнали. За Адриан и Ръж имаме Dead Prophet в ръцете на Power, много лачен. Riot King ще бъде керито, което ще бъде Asylum. Започва той с интересно... А не, обърках се. Гледах Dead Prophet, който е започнал с Null Talisman. Батрайера ще бъде Evergreen на оффлейн. Виждаме Elvin ще бъде той Влад. Elvin ще бъде Shadow Demon-а и Nikes of Baby ще бъде другия support, който ще бъде сенчната паришна за Adrenaline Rush. За Greyface No Space имаме No Scope Deagle Shot с този Кентавър. Като support ще бъдат Trixie и RQ, които ще бъдат респективно Skyrat и Witch Doctor. Кунка на мид в ръцете на This Guy, On Stop, Pitch Цепи и горе Sick Shit, който ще бъде с Void. Нещо прави ли ти впечатление в началото на тая игра? Виждаме Nikes of Baby със Smoke, което значи, че ще има някакви ротешени, даже тръгват вече Nikes of Baby и Elvin там, ще се вижда с RQ. Пуска той тук доста... А, те могат да си го убият без никакъв. Ще успеят да го убият, трябва да бяга той хубав стън тук от негова страна, тук ще оберат обаче илюзиите. Той стън и ще успеят да го убият. Браво, много добра работа от страна на съпорта на Adrian и Rush, събраха един бърз кил. На мид, Power тук си разменя удари с кунката. А за кой отиде кил в интересни си тия ви? За Atomiso. Да, Ancient Apparition за кила. Ще може би... Да, с него той реши да финансира един Smoke of the Seed. Много добре. Ще има още екшен от този род. Ето идеята да се вземе Smoke в началото е директно да имаш... Директно започне да се презарежда кулдауна. Иначе шот-аут за Галахад, който го иска вече една минута. Поради някаква невъедема причина аз не мога да цъкам върху героите. Как трябва да цъкаш върху героите? Еми не мога да цъкна върху самия герой. Няма значение. О, тук виждаме Ancient Apparition и Shadow Demon на... Сочват се към No Scope Deagle Shot. Горе също става меле, но Батрайера стръгва. Успява да избяга май No Scope, няма да успяват да го вземат. И два Батрайера горе успява да избяга. Лава, те са доста... Доста сериозно... Наслоени с Петро от тия момчета. От Evergreen. Вау, може да разбира защо не се получава това. Обаче Evergreen тук още доста демидж отнася от скаврата. На мид как е положението? Мид. Този пич цепи се справя доста прилично. Малко не е успял да фарми доста добре, обаче изпуснахме долу убийството върху No Scope Deagle Shot. Сам го разцепи.
Нещата паришна с Райт Кинг като цяло е доста досадна комбинация. Демиджа просто, който могат да вкарат и стъна. А другата комбинация, която също е много гадна, е този път Ancient Apparition и Red King Sporty и Phantom Assassin K. Идеята е, че когато Phantom Assassin се блинкне с третата на Ancient, си млати с ненормален атак спид. Но Батрайдера го умира. Кови тия раути. Много досаден е скайрата на линия. Не, за момента така доста добре се държи отбора на Дрейн и Ръш. Малко горе беше неприятно това, че Бай Трайер умря, обаче на офлейнерите не има леко особено. Са си много добре. Вече ги водят с... колко водят? Водях с 1К. 750 гол нетворд разлика. Експириенс е леко в полза на капата. Капата, как беше отбора? Грей Спейс. Но те са no grey face, не grey face, no space. Нещо там. Но трета минута рано още. По един кило. Също с Андреа Лираш има 2 кило. Пауър на мид много сериозно. Пауър на мид си печели много. Харасва много сериозно Дисгайонс и трудно му е да се задържи той в линията без сериозен отток. Успява да си вкара торента върху него. Обаче Power продължава, без да му пука въобще. Не знам каква беше идеята на Кунга Пика. Не е много силен, не е поне... няма смисъл срещу Dead Prophet. Може нещо като Клоп. Смолк ще видим тук, който ще се намърда зад Дигъл, защото той е на доста малко хелт. Той е починал, абсолютно да. Реших, че ще отиде да се портне, но... не го направи и сега ще си загине. О, не успя да се случи това нещо, успява да стъне и да си спаси живота, май. Вау, невероятно. Невероятно. Това е работа от негова страна. Горе Батрайер беше също много неприятна ситуация, обаче успя да избяга също и той. Аз не знам защо пусна Cold Feet, а не Chilling Touch, просто да го шляпнат по два пъти и да умре. На мид Power ще вземе кил. Но ще умре и той. Бутуши за всички от Адреналин Ръш. Ръшват бутуши, момчета. Важни са. Скарат меджа да разцепи Дед Профита на мид. Войда е тръгнал за Мидас. Рейд Кинга не знам и той може да направи Мидас. Но може просто си вземе в пътъл. Както гледам, може би ще си вземе ще тръгне да прави по-скоро Мидас. Иска да контрира, може би, Сикшит с неговата амбиция да прави Мидас. Само комуникирали момчета. Ще трябва доста фарм на тоя Red King, за да поддържа стандарта. На Мичи имаме хубав тук торен върху Power. Стън от страна на RQ. Power прави обаче много дейнши през това време. Дисгайлнс обаче ще си го налази и това е доста добър съпорт от страна на момчето от Greyface, No Space, да, Limit. Трябваше да помогат на конката. То отнесе доста голям бой първите 2-3 минути. В момента най-нафармените обаче са именно този Dead Prophet, който така добре се праше в началото и Леорика долу. Dead Prophet, ако сега получи един уард на... нали, в началото на гората на High Ground, няма никакъв проблем, те трудно ще могат да го гангнат. Горе Евагрин отново е в някаква ситуация нелепа, гонят го двамата. А той ще си вземе ретърнки. Той ще вземе даже... Войда успя да стигне, дали ще успе да вземе тука и... уау, невероятен! Взима и Witch Doctor, невероятно! Даже... what the hell! Топът... жестоко е. Power тук ще налеем доста демидж върху кулата, обаче зад него едно скоп дига, защото ще му вкара май стъна и ще го убие, не знам. Не се случва това. Аз не знам защо е дигнал екзорсизма. Ще просто да си дига първа и трета. И да си някой да му стакне един от два така близки кампа до него и просто да си фарми. Защото срещу Кункад много трудно се пушва, имаш Тайбрингър, имаш Торент.
А той за сега се печареше линията. Имаше ганк, но пак... О, тук на мит ще видим. А, когато се много дежда от Дизгейонс, обаче Елвин от нас и той е много хубав тук Торен. Стана пелет. Дед просто да направи демидж. Успява да се пусне кораба, ама... Уа, за... успява да взема шадо да има на дай. Дикси на много малко хят ще загине и той най-вероятно ще го намерят демоните, това, спиритите в гората. И хубав тук енгейдж от страна на момчето от Адреналин Ръш. Елвина, аз не знам, не видя кораба и помисля, че няма да го удари. Защото можеше да се спаси. Долу през това време, точно по време на паузата, виждаме No Scope Deagle Shot в последния си дъх. Тръгва си, дъх. Тръгва си. Не, няма стъна да си тръгне. Мен. Няма да си тръгне заради стъна на Рейд Кинга. Рейд Кинга е стънната, ама пак получава демидж от гадината. 50 демидж овертайм. Аз се забравям за това и си мисля как беше някога. Когато просто биеше демидж като стъна на Свен. Е да, но сега просто с новия Райт трея и нови умения явно да му сложат, така че няма новия, това. Той е така от много давна вече. Да бе, да бе, така е. 3 години примерно. Та... А, бата фарми си. Бата е с доста... Не се интересува въобще. Доста малко нетворд. 800... Има 800 голд в себе си. Кой за е тук, що... А, има един стак. Даже тук има двоен стак. В гората. Елвин сега иска да стакне пак. Войда успя да вземе своя Мидас. Райт Кинга също неговия е на лице. И голямото фармене продължава. Сега е 3000 нетворд в полза на Драни Ръш и около 1200 експириенс. А Power почти има дръмс. Не са падали още кули. А, това е една от голямата причина. А, не са падали кули. И с Dead Prophet нямат никакъв проблем с падането на кули. Да, но това е една от голямите причини да има голяма разлика в нетворта на този етап от играта. Затова и виждаме, че нещата са малко по-близки. Сега просто Адреналин ще разшаут фармат. Така е, да. Е, имат и няколко кило отгоре. Не е малко това. Да. Но пак 51 на 10 срещу 27 на 3 на мид. Смок тук от Трикси и RQ на мид. Да видим дали ще успеят да достигнат те до тоя Dead Prophet. Не мисля. Той се усеща, че ги няма на картата и отива само за крип и се връща. Не мисля, че ще го хванат. Не знам, намират се тук точно зад него и Power се насочва към много пагубно място. Ще бъде санъснат от Трикси. Стъна най-вероятно тук ще го хвана и него. Кунка връща го много неточен. Обаче беше той Мистик Феро стана Трикси. Но... Да. Е, все пак взеха го, нали? Взеха го. Но това си беше грешка на Power. Може все пак някаква да... Той мисля, че отиде към руната. Е, това му беше естествено. Това всичко отгоре и горе. А Сайлън ще натисна тук с Некс кулата. На помощ се притича Аркио. Елвин също е фен на екшена на ботлейна. Така че... Да видим какво ще се случи там. Горе батрайдера... Мисля, че случват долната кула. Скарата идва за подкрепление. Ще вземат тази кула. Тази кула ще се вземат без екзорсизъм. Нямаше от имат тук No Scope Deagle Shot. Нямах никакъв начин по който да енгейджнат. Войда беше горе. Кунката също го нямаше. Ако имаха може би някакъв начин, може би щяха да защитат такова, но решиха да не рискуват в случая, както се трима. Тъжното за сапорта на Адреналин Ръш, че са 4 и 5 лел. Докато останалите от отбора им са 2 на 9 или 8. А Ultanation-та пари ще ни
този на Shadow Demon. На Shadow Demon не чак толкова, но нещата пари ще е много полезен. О, да. Като започне да ги бомбардира, като ракетна установка, въобще няма да ти е много забавно. Да разбирам само защо О, сериозно скарата си, бава, си е, директно си е максимал Сайленс. А Сайленс там горе ще убие кунката в това Сайленс просто много бързо. Набива се той много сериозно, има своя ултимат, ще бъде сфериран. И Ева Грин там седи тук отстрани. Мисля, че не трябваше да го прави това. Ласайон сега тук ще стънне, this guy on, умира кунката. Да, файта си го размазва. Файта е за Адреналин Ръш, просто доминация, успяват да вземат и в същото време кулата. Натискат много сериозно човек. Дали ще се успеят да вземат там втората? Сега вземам 5 минути, няма лута, до една ще има 11-ти лево. Mm-hmm. И като цяло, ако не се беше набил, може щеш да е по-добра, но пак взеха 2 кила. Asylum с Fall Riding вече е 3-0. Този герой е наистина неубиваем. Просто не трябва да бъде в така лоша позиция или сам също 3-4-ма и всичко ще му бъде наред, едва ли ще умре до края на играта. Виждам, че си е взял даже и Blink Dagger. Всъщност с Witch Doctor е много лесно да се кайтва Riot King, само че и Witch Doctor всъщност, Witch Doctor тенишната пари ще не мога да им разбърбил дърът. Nike Baby Doll се опитва да кайтва Digo Shot, обаче е тук много добра работа от негова страна, дали ще успее да избяга, ще се телепортира този Шинор, трябва да... Не, последния момент, последния момент. Браво на Nike Baby, виждаше брадвата как вече му разсича лицето и в следващия момент се целуваше с фонтана тук. Браво, браво на него. Пуснат ингейм саунд. Чакаме. Ингейм саунд, именно съм го понамалил малко, ето ще го увелича. Още повече. Just a moment. Така. О, тук кокорова на мит, няма да хване никой, стендинг пауъра си тръгва. Още един удар. Също с пауър пак ще умре от Маледик. Да, Маледик те върху него. Охо, хубав дисръпшн от страна. Не, няма как, няма да стане. Ще успее ли? Уаааа, много демидж, много демидж от това Маледик. Имаше капчица се надежда там, даден от Телвин на пауър, но не стана. Так, но си се чудех защо решил да се дига първо. А, сега пак се дигна каска. Идеята е, че каска с 8 баунса може да е много силен срещу Рейд Кинг. Защото този герой не искаш да го убиеш, искаш да го кайтваш, докато му избиеш отбор и след това не е просто да го убиеш два пъти. Сам се насочва нагоре. Ева Грин е с смок и се насочва към но сам горе. Фаща го с своето ласост от страна на Сайлам. Ще има тук достатъчно денеж за да загине той. Трикси горе се опитва нещо да направи, но май няма случи стъна тук от Сайлам. Опитва се самоубие, честно казвам. Да, май това ще бъде в крайна сметка резултата. Чер... Пускам повече от волюма, но мен в смисъл не ги чувах. Като правих тестовете преди стрима, бате, вътре се чува всичко супер яко. Сега хората викат къде е сауна. Ева си. Горе, тук имаме засада от страна на X и Елвин от страни на топ линията. Ще се изжнат много сериозно стън от страна на Саун върху RQ. Engage тук от страна на No Sound. Няма хване на Саун тук, този стън. И трябва да дисенгейджат момчета от капа. Сикшит обаче ще си го отнесе. Сайлам прави най-важното. Ще взима още един. Дисгайонс тук с помощта на Триксите ще успеят да вземат пауър. Няма да се случи това. Дисгайонс ще си го отнесе. Трикси също. Направо да пише GG. Вау, Адреналин Ръш тук дайнаха зад тая трито. Направо много сериозен ден от тяхна страна. What? Може да умре, но... Едва ли, нямаше май достатъчно демидж. Няма. Аз гледах вече тук кулата как умира. И беше наистина
лудница тази битка. Дали ще, дали ще се направят на много смели да вземат и тартрито, няма как да стане. Родени значи са вече от 4. 14 000 нетворд разлика, 6 000 експириенс. Става нещо ужасно, честно казвам. Бата има Dagger и Forstaff, Raid King с Midas Dagger и Blade Mail. Да, Бата добре се оборудва, като цяло... Dead Prophet има Ул и Drum и... Търчи си, най-спокойно. В общи линии, да. Може да кайтва до утре, дед се вик. Ева Грин е със стартовия, стартовия пак, това е като започваш да. Играта си, купуваш тия айтеми и си царя. Форстафа и Блинк Дагера, само като цяло кор на този герой. Да видим за какво ще се насочат след това. Карта няма нищо, което... То този герой първоначално разчиташ на кораб, но пак трябва да ти някакви айтеми. С фейсбук, ботълка, Хуилинг Блейд и Стал Чилд си е малко мизерно. За 18 минути на мид. Ооо, тук дръпна текунката от страна на Ева Грин. Загива по-бързо, отколкото може да му изречем името. Този пич цепи беше разцепен. Да, и... то кунка пика и честно казвам ги уби. Наистина малко трудно му беше в началото също този Dead Prophet. Може би нещо друго трябва да взема. Стъм от страната на Асайна, тук върху Носков. Ще се опита да се гедже той. Сферата върху пара, тук не знам дали ще има достатъчно денеж, дали си с Мистик Фера. Да, най-после го скри. Скри го стънат тук от Диго, защото нали ще е достатъчен. Трикс и Майя ще умре. Да, демиджът е достатъчен. Наистина... от страна на Адрена и Ръж виждаме и вече даже, мога да кажа, нахални такива енгейджове. За блинкове зад кула. Няма с какво... Блинк зад кула с Ред Кинг си е нормално, честно казвам. Но герой те няма какво да направят. Дали ще умре? Няма какво да направят, честно. Сам ще бъде хван тука. Дръпнате ноускоп, страхотен пин от страна на Ева Грин. Ще умре много бързо. Сам има ултимат. Ще бъде дисръпнат той. Еркю не знам какво се опитва да направи с този ултимат. Вау! Какво да ти кажа, Сикшот ще си го отнесе той. Сайлън е безстрашен, той преди малко беше на... Той все още има лут. Да, ще успе да се пикне, да, прави го. И... тук стъна върху Disgaeons, може би ще бъде... изключително, изключително... доминантна игра от страна на Далян и Ръж. Ще бъде да взема тук. GG2 е на лице. Ха-ха-ха-ха. Така, сега ще трябва да направя ново лоби. Само че при това ще излезе от играта и ще вляза на ново, защото има някакъв проблем с... играта ми не ми даваше да цъкам върху героите. Беше много, много тъжно това. И се надявам сега да се оправи като рестартирам. Моля за търпение. Какво ти е мнението за тази игра? Какво се обърка в началото? Какво стана? Не, за тази игра още пика не ми хареса, кунка пика. Кунка ли е правилното произношение всъщност или... Кунка, просто кунка, това е... не знам, така, така ти попада повече на тебе. Добре. Но аз въобще не му обръщам внимание, честно казано. Според мен този пик малко им ги уби, честно казано. Защото Кентавър умираш си, но беше сравнително добре преди да почна да ги дайват зад втори коли, без да ги интересува. Бях горе-долу наравно с Батрайдер и двамата бяха умирали по два пъти и започнаха да ромват. Но докато Dead Prophet имаше дръми почти около ката, си седеше с нищо. А когато играеш Войд с Намидас, трябва да имаш някой, който да ти държи играта преди това. И като цяло билдата на героите ми бяха наистина странни. Skyrat с Maxnat Silence. Като аз не знам защо му беше точно този Maxnat Silence. Той Silence ли? Някои те го убиват.
по принцип. Ми, но като цяло смятам, че Адреналин Ръш имаха по-добър пик и го изиграха много добре. Така, така. Тук ли си дах ти такова паролата на Skype? Заповядай в играта. Лоби, лоби, лоби. Лидам. Оу. Да видим сега дали от Greyface ще успеят да се окупитят и да се върнат в играта. Според тебе, какво направиха най-добре момчета от Adrenaline Rush миналата игра, така че да се съсредоточат върху него пичовете от Greyface и да го контрират, ако му успеят? Това, което трябва да контрират, поне според мен мидлейнът им беше голямата дука. Конка срещу Dead Prophet, особено след като Power просто си го размаза. Конката имаше колко 5 last hit първите 2 минути и 3, Power директно го водеше троя. Според мен това беше голямата дупка. Иначе и двата спорта, двата отбора си ромваха, получаваше им се горе-долу. Пичовете от Адреналин. Но Адреналин Ръш имаха много силен тимфайт още след като си получи тултовете. Докато Grey Space трябваше да играха Войт, но го играха на Мидас. Войт на Мидас не може да убиеш някой на сферата сам. Разчиташ на останата част от отбора ти, но и аз не знам, не се получи. Имаше една или две сфери и те все бяха за по един човек. Благодаря ти, Кавани, че ми предложи да си взема хак, за да търса в началото къде се случват битките. Ако имаш някакъв такъв, ще го използвам с най-голямо удоволствие. Дай ми линк към него. Виждам от Greyface същия пан от миналата игра. Razer-а. Doom ще видим от страна Adrenaline Rush. Започват с стандартните същите банове. Не мисля, че този път решиха да банат Войда. Еми, разбирам ги в интерес на истината. Войда миналата игра се справи доста добре, пък те тия неговите сфери не бяха кой знае колко решаващи, обаче пък... Аз видях една или две сфери, едната беше само с Dead Prophet по средата. Зад втората кой... Да, Ликан, точно въобще я ти казвам, че са го оставили. Свободен за пик. Оу, и Ликан тропа от текст страна. Аз усещам как тук ще има два пущата. Dead Prophet от страна Greyface този път. Не им си игра също това игра определено. Миналата игра им направи живота много тежък. Вау. Доста сериозен пуш потенциал имат тия Adrenaline Rush. Lycanthropa, Shadow Shaman. Много гадно е това. Мога да започна взимането на кулите още от 6 лева. Могат се всеки от нараста да се пушват най-спокойно. В общи линии, да. С какво би взел ти срещу тази стратегия? Какво бихте пикнали в Lost Coast? В Lost Coast обикновено пиква Mind Control.
Ей, никога няма да им оставим ликантроп. Този герой просто пермабан. Много мразане. Иначе като ликантроп, срещу ликантроп, Боне е много силна, защото когато много често си прави некрономикон. Бонето, когато са, поне според мен силният билд за него е орчит, след което бъкава. Пускаш си бъкавато и утваш мелегадингата. При което тя умира и ти бие демидж. И почваш да мелиш. В смисъл, това ти е налично винаги, когато трябва. Да. Не е нужно да се разкараш до джунглата, нали? Да, правиш. И когато се биете на умра да го направиш, защото така гадинката на ликантропа, която в принцип много дразни отборите, умира. Иначе срещу ликантроп, дисръптър е много силен, защото го ограничава. Какво друго е силно? Shadow Shaman, но сега си го взели и Tidehunter става. С Dead Prof и Tidehunter ще имат страшно силен тимфайт. И не знам, трябва да ви ми останалите пикла. Иначе High Ground Defense с Dead Prophet и Tidehunter може да стане. Верно, Rasta Ward-овете малко унищожават всичко. Я няма да се учуда и да вземат едно Jukiro. Което е още по-голяма гнус. Наистина, за момента няма някакво смисъл. То малко трудно е да се правиш с лардовете на Шао Шамана. Трябва някакъв много бързо да ги да отблъснеш или другия отбор, или да ги фокусираш мигновено. Иначе ще свършиш много добра работа. Или да ги кайда смисъл, просто форсваш ги някъде и си тръгваш. Но така преди се, много често се прави с Dead Prophet. Чакаш да лутне и бягаш. Свърши ли лута, скачаш обратно. Другия вариант да убиваш лардовете е примерно с герой, който съмънва юнити. Примерно инволкър, пуска си двата форс спирита и просто им казваш да си млатат лардовете. Докато продължава файта, ако можеш да си ги майкроваш и да си го правят това нещо. Особено ако ги отделиш назад, така че няма друг юнит, който да ги накара да сменят целта и само да млатат по лардовете, може да си ги разчисти без проблем. Иначе за сега доста сериозен пуш се оформя за Адреналин Ръш. Енигмата с нейните гадинки също е доста силна. А и с Black Hole е една хубава дупка и чао-чао. Но ще трябва да бъдат предпазливи Адреналин Ръш в началото на играта, защото тая енигма най-вероятно ще бъде в джунглата. Енигмата ще бъде в джунглата, но тя е един от героите, които много отрано могат да помагат на линията. А и тя фарми прекъсно супер бързо. Смисля си, мисля си обаче, да. Имаш право. Ето Jukiro. Взеха го Грейфейс. И пък за Адреналин Ръш там. Тук ще става. Тази игра ще бъде клоне. Сега ти го казвам. Ще има бързи пушове. В едния край на карта, в другия. Ще е много, много изпълнен с много екшен. Дало да ми стигнат майкрото, за да видя всичко, което се случва. Сега. Грейфейс, доста време мислиха за този Jukiro пик. Да видим този пич цепи какво ще избере. Имат само 51 секунди от резервното време. Така че не е много това. Така, Ликантроп, Шоу Шуман. Ще видим май Black Hole от Рубика. Както в промо клипчето на International. А не само Black Hole, лардовете са много досадни. Dream Cola също. О, има какво, определено има какво да открадне този Рубик. Аз не знам защо не са го бандали. И са пандата, не ми се вярваше да вземат панда сейф лейн. Понякога от стои нещо героя. Ти е малко трудно да се сетиш точно да. За това, който може да те прецака по такъв начин. Сега Адреналин Ръш иска тофлейн. Но много си зависи все пак, Рубика, дали да. Ще успее да си използва умението как подобаващо. Нали? Сега много би харесал едно Боне от Адреналин Ръш Кентар. Дар се реши да взема момчета. Dead Prophet-а, Tidehunter, Jukiro и Рубика. Кой ли ще бъде техният приятел?
Фулкери ще взема Пинтерес. Защото трябва да издържат доста пуш. Макар че с Dead Profit и Джекиро и Рубик, Dead Profit се пуска един Swarm, Рубика се пуска втора един болт и като цяло вълната я няма. What? Освен Current Shaker, не знам какво друго биха направили. Standing RQ. Какво се случва тук? Така остават само Шао Шао и Жакирото да си пикнат. През това време да не забравям, че трябва да сме на и сцената. Боже, колко долу неща. Ще... Следващия път, като видя Стоян, ще му кажа, че е бати пич. Господин Мърдър, който имам предвид, за всичките неща, които върши по време на стрима. Защото продъкшена, който виждате по принцип, е изцяло негово дело. Аз само помагам. Приказки. Аз наистина знам как никой от двата отбора не запугна. Ай, не беше ли баната, май? Аз мисля, че фърлих едно около на бановете и я видях там. Май, да, всех сте взели пугната, когато не бяха банали. Да, била баната. Да. Драги зрители, това, което гледат тук, ще бъде втората игра между Greyface, No Space и Adrenaline Rush. Аз съм Edgy Nuke и съм хост тази вечер за тази игра. Моят колега и приятел Absolar от отбора Lost Coast ще бъде моят коментатор и се постараем да ви донесем колкото се може по-добър коверидж на тази игра. Все пак на този етап от игра, то вече всичко е наред, могат да съгъм по героите, величествено направо. Тур. Играта е от, както знаете, Борската аматьорска лига, сезон 3. В момента се намираме в квалификационната фаза, която ще продължи до, мисля, че 3 октомври, когато най-добрите 16 ще бъдат изпратени да играят на 4 и 5 октомври в квалификациите. В плейофите, където най-добрите трима ще се оборудват с жестоки награди. За първо място 5 слушалки SteelSeries Siberia Version 2 с Reaper Sight за Furion. Това е, нали, за първо място. За второ място ще видим така, наградите ще бъдат 5 мишки SteelSeries Dota 2 Rival мишките. Те си Тей 2 са, нали, Dota 2 едишъни, също така с Hell's Glare на меч на Doom. Пък за трето място пичовете ще се задоволят с падове на SteelSeries QCK Plus с лика на Vengeful отгоре. Турнира се провежда, както знаете, с спонсорството на Gplay SteelSeries, така че можете да им кажете едно благодаря, кога си пожелаете или си купите нещо от тях. Доста са коректни и качествени пичове, така че тъмзъп. Да. Тук тези нецензурни думи трябва да се драскат веднага. Какво ще кажеш за този Earthshaker? Earthshaker, който беше последния пик на Greyface. Освен фармаш търчейкър, но и затова пак не виждам смисъл в този случай. Няма кое друг да е фармещия в интерес на истината, защото фармаш Рубик, такова нещо, виждал съм го на мит, но вече не се играе на мит, като му нърфнаха фейболда. Фармаш то Джекиро, това е вариант, но някакси не виждам как ще изкери играта. Фармаш Тайт, пак излиза с скоро някой сапорт герой и не го виждам как ще стане. Ще е много интересно да видим как така Earthshaker е тръгнал на Булспи трипота. Така ли? Да. Просто си ми спря дотата.
Бате, можеш ли да се реконектнеш? Да. Няма да паузвам сега заради тебе, хората. Не, не пауза и ако са се върнали да се оправят. По някакъв начин ще се, да, ще се оправят и без тебе в началото на играта. Така, This Guy Owns ще бъде мида с 3 бранча и 2 пълнати тангота. Рубик и Тайтхънтър си раздели по един лард. В този случай ще ви, няма да видим май от страна на Дрейн Ръш някакъв early aggression. Нормално е и това с тая нигма в джунглата. И играта ще започне изключително пасивно. Да видим Тайтхънтър къде ще постави своя лард. Ето го тук. Ще блокира един от по-лесните кампове за енигмата. Долу ще е много интересно да видим дали ще успеят тая тройна линия да хванат Evergreen в лошо положение и да го убият. Едва ли ще им се отдаде обаче с този обсервер лад долу. Като цяло Адриан и Ръш за момента изглеждат доста добре подготвени. Нимата колко мислиш, че ще е важен за нея този камп тук? Чакай, е този, който е лард. А ти успява федеш всъщност? Да, коректах се точно. Не знам защо са точно по ларда. Това е ларда, който този камп по принцип не се ползва от енигмите. Въпросително е дали... Да си плува от нея, да блокнат пула така, че Тайда не може да си бие ли към тропа без проблем, но... Да бе, да, това също е така, но аз да си... Те знам. Тайда, помежду впрочем, на едно в едно с ликантропа, мисля, че ще се справя доста добре. Тайда размазва всяко меле едно в едно. Затова си мисля, че... Се си мисля, че в линията ще има нужда от Nexa Baby. Едва ли ще може да си позволи той да се разхожда много наляво, натясно за полови и така. Той просто киста, там ауто, такво имам първа и Тайда няма какво прави. Ще си ходи. А дойде ли енигмата, могат да го убият, но е малко, малко трудно, защото той е дебело. И така, разпредели се много сериозно момчето от Грейфейс. Те май верно ще го правят фармещо Джекиро. Долу Джекиро ли ще фарми? Това съм го виждал, но... Това ще е много яко. Да видим какво ще успеят да направят. Сикшит го е взел, да, и не можах да го отбележа това в началото, но... Сикшит може и така доста добре да справи това. Може би ще ръшне един механизъм, както го гледам. Да, по принцип се ръшва механизъм, а това... Имаш си гаден пуш още много рано. Сериозно, зоната е тука. Нищо няма да може да направи. Пак идеята е, че стигнали са до... Те стигнат ли до много лейт, не знам какво ще правят. Ами... Ако играта мине 35-40 минута, Адреналин Ръш могат просто да си минат през тях. Явно са преценили Грейфейс, че не има оферта да правят дълги игри срещу Адреналин Ръш. И колкото по-бързо успеят да свършат, толкова по-голям шанс ще имат. Да, но пак може ли да вземат Джокиро? Примерно, аз не знам какво друго можеха да вземат. Вайпер май беше баннат. Или не беше тази игра? Вайпер беше... Не, не мисля, че беше баннат. Интересна истината. Най-късът тук в неприятно положение. Тайтхънтъра ще се опита малко да го набие. Ударите му обаче с тази котва не бяха достатъчни. За първи път виждам май кери с повече динай, отколкото лес хитове. На Сайлън определено се стреми да не дава каквото и да било на ноу-скоупт иглшот. През това време енигмата вече е направил свой левел 3. Дали ще се насочи, има... Дали ще се насочи нагоре сега да го пробват Тайда? Съпнявам се. По-скоро ще си фарми. За какво ли му е, естествено? Няма крауд контрол върху Ева, не мога да го хванат. Трикси ще го направи телекинеза. Сега стън от страна RQ, дали ще бъде достатъчен стън от Evergreen. Трябва да бяга той или не, решава да се обърне и да бие по RQ. Един дабл еч може би той пък не го е качвал, решил е ретърна да вземе. От своя страна пък Sixshit беше много назад и не можа да помогна там на своите съотборници. Може би ще се получи нещо интересно там. Ева беше само 200 хил. С него би трябвало да го убият, айспата трябваше да го хване след като има два стъна.
Прави впечатление, че така Ева не, дори не очаква да случи нещо такова. Той си е качил ретърна, колкото се може повече да ги дразни. Не, то да срещу гледа. Рубика ретърна е много гаден. Не спана, тук е спафа. Може би щеше да... Уау, но пък Фишера... Не трябваше да го удря. О, горе ти го шот, бива гангван от енигмата. И това ще бъде first blood. Не пазах first blood. First blood. I am the Alpha Wolf. А сега пък кентав... Тайтхъндър, защо си взел гуша на Кракен? Втори ляво Кракен и... Айдиолоните нямаше да му бият демидж. Честно казано. Еми... Пък... Енка смеш пък по-сериозно товари на Екси и Сайлон горе. В смисъл той има възможност Енкър да се справи. Да, но идеята е, че имаше четвърти ляво, когато умря и има някакъв безполезен гуш, честно казано. Нищо не се случва на долните линии. Жокиро си фарми. Кора е малко пресиран на осколп в момента. Енигмата реши да си излезе от джунглата и да натисне. Те би трябва да вземат кулата, ако... Ще го направят. Дали кантропа наби един хао, би трябва да могат. Дали ще има някакъв сапорт от страна на другите от Greyface? Не би трябвало да оставят така нещата в началото на играта. Толкова бързо да пада тая кула, но... Действително с... Ликантропа вече има Владимир, така че... Става лошо. Пингва тук е в грин. Сикшит просто го харасва. Коля са момчета спорта на Greyface? Повтори се само. Раста е четвърти лево. Много по-добре се държат Адриана и Ръша за момента. Като погледнем нетворта, вече е в полза с 1500 на Адриана и Ръш. Воят и по експириенс. И Елвин е тръгнал нещо да прави лошо с този пич сепи на мит. Пада кулата горе. Не успя да издържи повече. Да, просто би трябвало да... Дивин кола нямаше, спауър обаче успя да го достигне и това е втори кил за Адриан и Ръш. Джи от... за момчето от Адриан и Ръш, добре се правят в началото на играта. Втори кантроп особено горе, за момента е разцепил със своя фан. Трика на твърпс. Ерки обаче си го отнесе също. Вау! Jesus Christ. Тук се нафиди просто ръчекара. Та игра пак бързо ще излезе извън контрол. Отече, а? Енигмата е... Отече си. Енигмата е взял. Енигмата си фарми Ликана с Владимир Power Trend за... Няма и 7 минути. Да, Кавани, купихме хака. Взехме при сърце твоето предложение и как. А Асайлън е просто долу на фри фарм. Може би ще вземе и втора кула, ако пожелая. Дигълшот има своя ултимат. И дали ще успее нещо да направи с пауър? Ще има ултимат май от негова страна. Оу. Тръгва да бяга той. Ултимат сега. Ето го Ravage. Изгледано скара своя Crit Swarm от Еркио. Добра работа. Дали Nax Baby тук ще бъде втората жертва на този ганг на мина? Не знам, обаче Асайлън долу взима тая кула. Най-вероятно. Nax би трябва да умре. Да, взема го взеха. Nax, какво правиш още там? Не ми е ясно. Но... Са би трябва да бута от кулата. Но за това време Ликана ще си вземе трейда. То даже е доста по-добър с тая две кула, пък и нямат нужда вече да се занимават с тая част на... Трябва да бягат. Тук много скоро дига, защото е в лошо положение. Ще си загине пича, няма как. Дизгай он си, той не е в
цветущо здраве май. Ще успеят ли да го контролират тук инстън, може би от Evergreen ще бъде достатъчен. Не, нямаше рейндж. Нито той, нито на Exit. Да, тичаше с всичка сила, обаче... Не, растата си е... Има рейндж. Е пален герой. Това е рейнджа на шакала, така че... Трудно е. И вижте тук в първи момент, в който се събраха отбора на Адрена и Ръш, изглеждат доста могъщи. Едва ли ако бяха решили да... А има дупка, което е страшно. Бяха се решили да пушат тая кула, можеш и да я направят. Не, те абсолютно нямаше какво да ги спре. Раста всъщност няма все още своите мас серпент вардове, така че... Може би това е едно от нещата, които си ги е. Си няма идея какви ги върши. Това... Писал Джекиро с Аркейн Бутуш с макс над Liquid Fire, някакси... What the fuck? Пар тук на мид си седи и просто държи линията, момчето. Жакирото нещо не му се получи просто до играта. Аз не знам защо реших да играят Жакиро Кери. Може би, не знам, и аз не мога да си го обясна. Нямаха май... Си се уведи си вариант е да пушат директно от рано. Блек хол тук на мид. За това се прави механизъм, но нямаш такива. Корър, Чейкър също не виждам много смисъл, мисля, че ще да е по-добре. Корър, Чейкър поне може би щеше да бъде нещо скандално от сорта на... някакви супер сквиши герои, като пък, като Shadow Shaman, Enigma в началото. Като им набият два тотема един след друг и те умират. О, да. Но супер сега пък да не ти казвам по прави. Когато тя има Айдолонг и лута му е доста силен. А сега трябва кисне 5 или Рубик 4. Рчекър е един от тия герои, които без... без Бутуши за нищо не става, без Аркейн Бутс. Няма мана да си касне дори от имата в комбинация с Фишера. Така че... ще му е малко трудно, трябва да има той парите, обаче не решава да... по-скоро да се насочи към Дайер, може би. Не знам. Докато той все още бленува за това, Пауър вече е корд притежател. Проблема е, че Мелвин има, да, има механизъм, механзъм. Докато Джекирото си продължава с кис седи аркей. Аз не знам, пичовете от Грефейс са решили тук да сиджват тая кула, докато им пада тая двето на мид. А сам си ти отстрани. Не могат да вземат трейда му. Могат да си вземат и тая две, ама. За какво име? Ти го да си погледни, сука, Сайлон сам се разиграва с петим от други отбор. Едината вече пушва и тар 3. Не знам. Ооо, тук ноускоп има от има, трябва да го използва, трябва да бяга. Пар обаче ще го настигне, Лейни Крип от негова страна. This guy, он тук ще се опита да избяга, но това ще му бъде края. О боже, какъв... какво разцепление. Боже, началото му очаквах какво не след като видях героите на Адреналин Ръш. Последният Джекиро пик ме... Не, последно беше Ръчейк пик. Когато очаквах Кери. Не знам. Абсолютно никаква идея. Каква... Не мога да разбера каква беше идеята на Грей Спейс, освен да изкара Трайан мега Джекирото и да пушат. Суте просто си минават през тях. Ерки още събира за Дайер. Най-вероятно скоро ще го получи, ама ако успее да вкара един хубав утимат, ще е наистина пагубно. Има и той 6-ти левел, така че Джако дали ще успее да защити тук с макрофайра. Решава да не го използва. Ще е жертва тая кула просто за... Вау, тук стъна му тева грин. Ще добара ноу скоп дигъл, защото няма той Боларавич.
но нищо съществено не се случва там. Добърди се, Гейдж. Няма да причак сега на Бъклер. Но Скоп обаче тук ще бъде хванат и ще бъде изкривен. Пуши тук от петте от Адренали Ръж може и да бъде последния за тази игра. Тъпи си GG направо. Ясно е какво става. Да си взима Тракс. Да. Не мога да спра Тракс. Няма Травич, няма... Екдросиям. Уоу, това беше сигурно. Но до толкова. Няма тите ми. Тази игра, бро. Тази игра. Един бек. Адренали Ръж просто... си изиграх картите много добре. Всичко, ако питаш мен прайка... Грей Спейс, просто си закупаха сами две игри с пиковете си. Освен че Адренали Ръж ги аутплейнаха, пиковете бяха доста по-слаби. Експериментираха някакви неща момчета, не се получиха. И ще знаят за следващия път. Вау, колко е часа? Часа е 10.20. Двете игри са били може би около час. Едната 15, другата 20 минути сигурно. Може би около час. Да видим дали ще имаме възможност да стримнем още една игра. Сега, защото... Нищо. Може би всеки момент ще има възможност следващото лоби да влеземе. Добре, дай, дай. Еми, well played за Адренали Ръж. Искам да се извина на Twitch чата и на всички хора, които ни гледат като цяло, че за ниското качество в момента на стрима просто не ми е привично просто да ги правя тия неща, да придвижвам камерата и така нататък и изпускам някои работи, пък и е малко трудно докато коментираш и се опитваш на нещо да, някакъв смисъл да извадиш от думите си, да въртиш и да търсиш по картата какво се случва. Та, доста силна беше. Доста силна беше играта от страна на Адренали Ръж. Два бързи. Адренали Ръж си изиграха две стабилни игри. Солидно представено от тях. Така. Еми, я да видим на... С някакви други игри, как върви? Еми... Така, еми ще се присъединим, може би, към играта на... Закони срещу Flutter Bislack. Можеш да се присъединиш от към мене, да цъкнеш Watch Game. И ще се... И ще коментираме тяхната игра. Ще коментираме с дилей от играта, обаче... Е, да, но пак нещо е. А който гледа на стрима... Стабилно ще си получи 5 минутен дилей. Ето пикват момчета вече, така че... Законно, ясно, законно. Доктор Проктор. Втората игра от Закони срещу Flutter Bislack ще гледаме са. Как ти дай, кой е бил първата? Ми... Ча да видим. Първата е спечелил Закони. Ми, добра работа за Закони. Ще видим дали ще успеят и втората игра да се справят. Какво е това Закон на Ясен и Закон на Ом? Някакви Закон на Ом, мога да ти кажа какво е Закон на Ясен, обаче... Закон на Ясен е по-мистичен, да. Да. Те банове ми се трудят много познати. Мисля, че съм ги виждал в още няколко десетки игри. Така че... Вау, ще видим Огрен Меджай за Flutter Bislack. Те чуха, че ще...
дойдем на стрими. Директно е много грезеха. Ще правят огре кастове. Виме все пак как ще се развият композишните на двата отбора. Банна тоя Razer. Какви си ти за момента впечатленията? Еми, за балвата съм мистро турбални. Но този first pick на Рубик, някакси аз не знам. Иска да ги накарат да не пикват нещо с голям лут или просто пика, защото е силен. По принцип... Ако крадеш от Viper, е ясно, че ще му гепиш лута, което е полезно срещу противниковото керри. Стъна на огра винаги е полезен. Да, по принцип Рубика го взимат като ответен пик, нали, срещу някакви големи ултимати, така че Флотър Бислак за сега се придържат към това да взимат герои с пасивни или пък не големи такива, ауе, силни тимфайт ултимати, така че видим с какво ще продължат нататък. Бан на Саленсър от Флотър Бислак, от Закони, пък Флотър Бислак ще се задоволят с бана на Бриселбака. Не знам, Viper обикновено прави Бриселбака безполезен. Той се улутваш го, след това го удряш веднъж и той не мърда. Седи на едно място. И какво, просто го кайташ пред него? Пусти си втората, изведнъж получава пасив на Viper, а Viper го удря веднъж и пак има минус 60% му спит, не може да мръдне. Radiant Team Pick. Тук се заформя много сериозен тимфайт за Закони. Dream Coil в EchoSwam ще направят много, много тъжни Флотър Бислак, ако вкарат добре ултимата си Закони. Мен ми е интересно Viper срещу пък ли ще намит, защото Viper срещу пък е доста голям ужас за пъка. Наистина не виждам как ще се справя той срещу Viper-а. Ще има единственото нещо... Забранено му е да трейдва. Защото удряш го и изведнъж получаваш повече девич от неговата пасивка, отколкото ти си му вкарал. Пък и... Той е Illusion Reorb, ще му бъде някаква утеха, само че няма да бъде, особено няма да бъде полезен също Poison от Viper. Това вече става доста тежко. Два дебели герои, един който да ги държи живи. Флотър Бислак правят доста стабилен композишен за са наистина. Но пък Законите, ако си вкарат добре ултиматите, пък и Рубика, ако им свали така стабилно резистите на момчета от Флотър Бислак с присъствието си, мисля, че могат доста бързо да ги изпърят. Ще видим. Чакай, как така Рубика да им свали резистите? Това го прави Елдър Титан. Рубика ти да... Оф, Джизус, да, да, да. За... О, обърках, той им махаше... Спираш им демидж, той е такъв по-дефенсив, да. Обърках тук героите. Но Филда даваше Magic Resistance, а не Magic Debuff на другите. Но какво да се прави? Faces Void ще бъде техния пик на Закони. Който ще влезе в комбинацията от силни ауета. След явно тоя Рубик просто го взеха, за да могат после да си налеят някакви зверски ауе ултимати. Според мен за кой. Просто да не се притесняват, че мога да ни вземат Рубик срещу тях. Не знам, може би е така. Другото е интересно бана на Кок. Той имам чувство, че не съм го виждал от месец в игра. На Тол Уивър какъв ужас ще му се случи тази игра. Свера няколко стъна, Сайленс... Mm-hmm.
Виждали сме уивъри, които не се справят добре в много по-слаби ситуации, в които даже срещу него има един Саленс в лицето, примерно на Скарлет Меджа. Сега пък тук срещу целият този арсенал. Те имат нюкс, който да го убият, имат с какво да го контролират. Ще е наистина много, много трудно за този уивър. Въпреки че другата част от композишна не е лош. С Дазлето, ако го грейвне и уивър ще има достатъчно време да ги турмози още чак тогава си пусне лута. Профет. Дали ще вържат мултикасите? Абе, започна пак да се чува от тебе, май, вентилатора. Май, набрал обороти ми се струва. Не знам, на мен ми изглежда също толкова силен, колкото преди. Като микрофона вече, аз не знам, метри и половина от него. Доста далече. Преди малко го чувах по-силно, сега вече в интерес на истината не чак толкова, така че по-добре ват. Кентавър... Офлейм пък... Кунка ще вземат момчета от закони. Това ще най-вероятно... Не знам дали ще може или да ще... процъфтява на Офлейна. Другия вариант е да е мидлейн, но срещу Вайпер. Вайпер ще си го бие. Mm-hmm. Другия вариант сейфлейн Кунка с пък мид и Офлейн Войт. Но пак не виждам много смисъл, защото Кунката обикновено си играе кери срещу Illusion герой или нещо подобно. Сега срещу Вайпер и Огра, които са дебели. По-скоро Кунката ще е мит, но Вайпера си е... Вайпера няма проблем. И хъскър за футърби. Това е най-малко пиквания герой в продатата, честно казвам. Той е герой... Да, аз не съм го виждал въобще, даже доскоро май не беше забранен в Captain Smola. По едно време беше забранен, но... Интересното е, че... В голяма част от тези сайтове, които са... Тогирайте едва ли нямат какво да го убият. Имат тотемна шейкъра и Войт и Кунката. Това хъскър... Слиша кака, че оглях, че... Вой да бъде саднат и... Кунката също не го пусто много хъскъра, може си им избие целият отбор. Аз сме виждали, че може да го прави този герой. Не, този герой е страшно досаден на моменти. Да видим, той най-вероятно ще бъде на сейфлейна, може би, за началото. Той Уивър може да играе офлейн, по принцип, без проблеми. Могат да направят агресивна тройна с Вайпер и Уивър соло сейфлейн. С Хъскър също се получава, но ясно. Да, не, по-скоро ще агресия, Хъскър ще заедно с Дазле. Това си е стара комбинация. Много досадно. О, това ще е наистина жестоко, човек. С този Shadow Grave Хъскъра може да си се набива като Рамбо направо, на 50 човек. Без никакви огризения. Вау. Но пък закони, ако успеят да си вкарат добре нещата, пък и Войда мисля, че ако успее така да се налее сериозно на Хъскъра, може и да го убие. В бързината, където се вика. Ще видим. Виждаме сега за FBS. Чакай. Флътър би спрят. Фри камера. Така. За кондом. Момчето Флътър би слак виждаме в ръцете на Doom Destiny Хъскара.
GF5 Money ще бъде с Dazzle, Stacks ще бъде с Weaver-а, Dark Fury, Viper и The Joker ще бъде с Огрето, този великолепен герой. Handicap Players, горе се насочва с рубика Dr. Proctor, законно на Ом, ще бъдат горе хубаво строя. Закон на Ом е много скандален. Не знам, да, сигурно знаеш, чуго е някъде. Може и в тая песен. Учи се в седми клас. Е, все пак. Да, ако си ходил на училище, може да ти е, да ти е познат, дали, в принцип не. Но не ти е задължителен, за да си добър на дота. Така че ще видиме. Закона на Ясен пък е долу. Който пък закона е друг. Закона на Ясен вече е много интересен. Това е друг физичен закон. Също много, много силен. Закона на Ясен гласи, когато съм с кунка, не можеш да ме победиш. Обаче Уивъра може би има друго мнение по въпроса. Ами, това е някаква кунка, която даже не знам къде е. Къде се запътила. Някакви ротешни се случват, не разбирам и аз. Обаче Хъскър ще бъде на мит, така че... Не, аз няма да му е много зле срещу него. Проблем ще е... Ако е беше срещу Viper, естествено. Така че може да си отиде къде си пожелая. Как? Дали ще се насочат? Те също имаха ли някакъв... Си фул скрин. О, шър. За малко да забра. There we go. Добре. Soul Safe Lane, Husker Meet. Какво ще е срещу Husker пък? Мале, горкия пък. И то само с едно шерното танго. Ако не... Ако мката май за това отива ми да му даде. Защото пък с едно танго срещу Хъскар, това колко бой има да яде. Той няма много да му помогна в фейсшифта в случая, защото... В смисъл... Сирин Карлите, Бърнинг, Спир. Спира продължава да си гори. Пак, значи, оправи, пусна го фулскрин, след това пак го върна малко. Не, с фулскрин съм човек. Ми, не знам в стрима. Не. Е, в стрима съм с 2 минути назад, така че... А, да, за това бъде. А това... Дадато вече стартно на Shadow Wave. По-добре е да изчака. Аха. Ми. То в общи линии горе тази агресивна линия ще цепи фейси с Войда. Те правят някакво ротейшн чумчета от закони. Виж, че Рубик е взел своя смок, може би ще се насочат към мит. Един ганг с Тол Фишер след телекинеза. А, Wild Beast обяви първа черна точка за Don't Even Try. Уроци по-руски безплатни се случват на нашия стрим, така ще го рекламираме вече. Безплатни уроци по-руски, заповядайте в чата на Dota 2 България. За 6 години руски толкова съм го намразил това. Поне разбирам руснаците, като ми говорят всеки път. О, боже. Е, аз да ти кажа и аз ги разбирам, не мога да им отговоря, брат. То обаче... Не, аз по няко... аз съм го учил от 2 до 7 клас и съм го позабрал, но... Пак мога да вържа някакъв по-прост разговор с тях. Какво става само, е? 2 минути да се премести. Ready, всичко е... Всичко наред, започва играта и продължаваме с
екшена. Тук Ханика Перс и Доктор Проктор ще се сочат май надолу. The battle begins. Където ще ги чака Стекс. Видим какво ще бъде тяхното решение. Решиха, всъщност на база на каква информация решиха да го направят това? Аз... Кое е това? Той е rotation, даже... А те могат да си ги изгледали, да си пуснали, аз не знам. Ма не, смисъл, стрима е с 2 минути назад, плюс стрима това... Стрима е с 2 минути назад, ако имаш някой противникови отбор, плюс това Dota 2... Дисконекваш и гледаш, пускаш френдери, пускаш да гледаш неговата игра и си гледаш. Е, добре, бе, пич, и 2 минути от самата Dota 2. Ето, значи 4 минути. О, това дали не е било много долно от тяхна страна, ако съм не, не, не знам смисъл, аз съм... Чувал съм за тази гадост и съм виждал разни да я правят, но... Не знам. Еми да... Да кажем, че... Ето стария CS, когато трябваше да представиш демо след играта. Тук в дотата трудно можеш да представиш демо, нали, само реплея... Е, смисъл е някакси, аз не знам, не можеш да видиш какво се случва, нали, всеки какво е правил. Кунката ще си пълне тук на стабилно и ще се опитва да фарми по някакъв начин, защото тази тройна линия горе няма да има много, много лесна. И не знам. На този етап Фейс се двойда долу срещу Стекс с помощта на Рубика. Ще бъде доста, доста... приятно. Рубика даже реши да направи пул за Уивъра, който колкото му е полезно, толкова и му пречи в интерес на истината. Не, той има тангота, не го интересува особено. Пред всяка малко фейсбук, скандално е това тук. Какво прави Handicap Players? Просто... Не, искаше някакът... просто си върне линията и с един пул на нестакнат камп. Но да. Уивъра не знам защо просто си аутоатаква крипа, не фарми. Опитва се да намери Handicap Players, който добре го кайтна там. А даже имаше и момент, в който се виждаше. Млад. Да, в смисъл, Уивъра беше ето тук, точно се показва, Рубика беше тук и би трябвало да го виждаше. Бяха на една линия, нямаше дървета. Еми, ти това и Уивъра се продължи надолу. То хората не го виждат, така че чертай по земята с контрол. А, ми, Уивър беше... Чакай, то потрай го, да, тук. Стига се, няма нужда, няма значение. Много сложно. Пъка е взел своята бутилка вече. Еми, как върват лес хитовете. И на този етап, помежду впрочем, Viper се справя най-добре. На Viper му най-лесно с втората. Ом долу с тия интересни отигравания, които... Те даваш колко? 20 бонус денеж, ако преснеш последния момент. Някак да изпуснеш. По Ивра, те всъщност мисля, че нямат центрите. А да, чак сега Рчейкър е купил. Той е най-спокойно ще дига лево, те няма с кого го спрат. Те и тия центрите няма да му пристигнат в инвентара скоро. Да. Така че на Уивъра му е доста спокойно на тази линия, няма проблеми. Малко на мид Bubble Doom не му е много приятно според мен срещу Коло. Въпреки че има възможност той да го харасва, Коло го разцепва на този етап. Долу да видим обаче... Продължава Handicap да се прави точно това, което правеше и преди малко. Тия пулове до сам. Да мисля, Уивър, не мисля, че имаш смисъл да дига сур. Мисля, на този етап гейминг атак, втори лял на гейминг атак, ще да е по-добър. Може би... Идеята на сурма е в началото е само за дайваш хората. Нещо не виждам как ще дайвне тройна линия, агресивна тройна при това. Абе, той Рубик е толкова досаден, че... Толкова досаден, че... Уивър го удря веднъж с Гемин и бие му с окучи.
и се нямам половината кръв на Рубик. А дори да се опитат да правят нещо на Уивера, те не могат да го убият. О, не. Ясен горе на този етап, закона на Ясен. Писал без баш, не мисля, че могат да го убият. Не. Ще им трябва прекалено много демидж, а пък Уивер може просто да си използва... Шокучи. Да. И си тръгне. Горе, обаче... Трябваше да се портне долу. Тук екшена от Колю, обаче дали ще успее да вкара достатъчно денеж на Мони. Не знам, Мони се чао грейва, трябва да бяга той, не успя да го направи. Бите Огре Меджа и той си загива. FBS тук даваха няколко бързи скила. Много добър ротейшн от страна на Доктор Проктор, хендикап плеер спомогна и той. Добра организация от страна за Кони. Ще избяга тук Ясен без никакви проблеми от Мони. Като долу тоя Уивера се опитва малко да... Но да видим тук дали Бум ще успя да избяга. Има той своя ултимат. Ако го вкара на Доктор Проктор може и да избяга, но Доктор Проктор го бейтва само леко-леко. И това ще бъде кил и върху Destiny. И Колю на този етап мисля, че има 3 кила. Да. И доста голд в хазната. Скоро с още малко усилия ще успее да вземе най-вероятно директно дагер, ако иска. Да. Няма какво друго да прави. Само лант. Също... Рубика 5 лял, Върчейкър обаче втори, не. Сега ще вземе някакво количество. Сега ще дигне трети и даже може четвърти. Скоро време. И са, за кой не взех 3 кило, но пак играта се развива доста добре за рейдинг отбор. Да, горе кулата си... Уивер обаче има само 18 ласхита, което... Абе, аз в интерес на истината, от началото тия... Наистина срещу тройна линия, но пак... Абе... Можеш просто да си идеалто атак, че накрая си взимаш с окучето. Абе, малко трудно... Мисля, че му беше от начало долу да фарми под кулата, защото все пак... Охо, тук сферата върху стек с закона, но он ще му достави доста болка и телекинезата там ще осигури кила върху Уивера. Много неприятно за тоя Уивер и в момента виждаме как закони започват малко по малко, въпреки загубената си кула. Хъскара трябва да започне да се бие. Дизит напред. Доктор Проктор и Хеникап Дерс тук са в неприятно положение, Джокър ще го стъдне. Мек трябва директно да се събират 5 мен и се бият. Не е далеч от този механизъм в интерес на истината. 300 год му остават, 200 год, горе до, 300 год му остават. Не. С механизъм, с дазле... Горе Ясен обаче дали ще успее да спаси, тук този торент няма не успя да влезе, обаче кораба. Ох, този кораб беше прекалено лош и оцели точно в правилния момент. Return kill е много добър. Тук Destiny обаче ще си го отнесе. Добър тук rotation от Колю и Handicap Players. Мисля ми струват малко по-организирани закони и въпреки че FBS на този етап имат една кула в повече. Ако продължават в същия дух, няма да имат особен успех в тази игра. Dark Fury, какво случая? Той умря горе. Аз не се голям много на мит, но поне според мен можеше да харесва пъка много повече. С Хъскара имаш предвид? Да. Може би да, може би. Обикновено Хъскар си доминира линиите. Особено срещу герой, който едва ли не е някакво да му направи, освен от време на време да го удри и да се крие.
една стъна, въпреки че с дабл демидж решава да бе малко по-дефанзивно. Четиримата от FBS тук ще пушат много сериозно. Уау, тук колко много демидж отнесаха, дали ще има от има страна Коро. След 3 секунди още остават, Рубик успява да вземе огрето и Коро тук ще отдави много сериозно. Уау, е. Дазето си пусна грешна себе си. Без кой те спира. Страго е да не умре. Това е... Сезон лош просто пуснаха скрай, той да ги избие. Пъка вече е 6 кила човек. Тук е 6-0. Законите наделяват и в тази игра. За момента ето го и дагера. Виждаме колко бързо можеш да се нафаниш 10-та минута. Има Power Threat Dagger. Подай според мен законите wow. В момента ще сноуболнат много. Тук Мони си го отнесе, Стикс има своя таймлапс, налива се там той самъснате, но няма какво почва да направи. Вау. Ще успеят тук да хванат хендикап Берс, определено. Не, не го да хванат. Видим на този етап какви айтеми имат момчета. Dark Fury, който се беше засилил толкова сериозно към този механизъм, изгуби горе паричките си, когато се намери пред кулата и... А този път трябва да могат да си пушнат кулата. За кой няма по това? Пъка ще има скоро, но няма... Не, има си много. Пъка се намира отзад, има той своя лут. Между петимата е, ако направи сега това, го признавам за най-големия ПДС. Не. Естествено решава да си запази живота. Това е по-хубавото в интерес на сината. Агресивно започва тук още една стъпка напред и тая кула вече ще го разкрива, така че трябва да си прецени добре какво иска да направи. Доктор Проктор ще вкара сериозен Фишер, ултимата му също. Тук дали ще успее лодката да убие до мой падна. Уау, и Джокър ще си даде живота сега. Много демидж от страна на Колю. Стикс. Опитва се да убие Колю. Хъскър тук направи. Бах, даната. Смисъл, Хъскър го бяха остали на малко и не го и се опитваха убият останалите. И са добре убиват дазето право на... Директно фокус от дазето и го убиват на този път. Просто за... аз не знам, забравиха ли Хъскър, оставиха ли го... Нямаха и Войд там, който да си вкара сферата да. По средата и да направи... Войд ако беше... Да, той... Той не беше там, играе го на Battle Fury. Това ми се вижда много лакомо. И ще вземат най-вероятно тук тая кула сега. Трябва им обаче още една линия. От крипове. Наливат се те. Уау, колкото повече демидж от нас, толкова повече на Асия. Тот Хъскарол ще се налие той срещу хендикап. И дали ще успеят да го бие толкова Шало Грейва беше там много лошо. Колю обаче взима Мони. Уау, Хъскарът си даде живота, обаче при това там следеше много смърт, ако видя. Успя да убие... Хъскър даже много-много. Грозно е наистина това. Ти си мислиш, че си го убил изведнъж, той живее на едно кръв и те млати с куртанска кина. Наистина много добро комбо е това. Да видим обаче коя кула ще падне първа на мид. И... Не, за това има шанса според мен. Трябва FBS тук да задържат своята. Оп. Ясен тук ще си загине най-вероятно. Също не знам защо си е макнал Корос скин вместо недротоксин. Защото в момента почти няма демидж заради това. Определено горе не му беше много трудна линията според мен, така че Корос скина може би не е най-доброто решение с тази линия. Някакъв полк с който да го дразни. Колю разцепи Уивера тук за секунди. Те сега ще вземат един най-над кулата. Не, не успяха, Viper успя да взема. Оп, ето го тук Doom, ултимата му на лице. Ако успея да стигне до Доктор Проктор, това ще е края на този Warshaker. Няма да се случи обаче.
Мисля, че Доминатор Бъкъл ще е по-добра от този армът за Хъскър. Може би да, обаче пък все пак с този Шаогрейв той е практика безсмъртен. Това, което му дава Бъкъвато, го получава и от... Идеята е, че с Бъкъвато те имат колко? Мини стън от Пъка, два стъна от Пунката. Горе, можеш ти го отнесе. Два стъна от Търчейкър и един от Руик. С Бъкъвато те няма единството, което мога да го контролирате сферата. Дадено. Вайпер успява най-после да направи своя механизъм. Не, той обаче, има от някакво 2-3 минути. Да, бе, да, така е, но механизма му за момента не е особено полезен, като му е доста разпръчетосен отбора по този начин. Той ще успеят ли да пушнат FBS тази кола, при да дойдат на... да помогнат другите? Два ли? Имат и глиф, така че... Уау, тук е много добра работа от страна на Рубика. При... Вижи се с Шокучи, ще падне и тук Дум. Уау, колко... Това беше цялата... Нали видя сега Хъскъра? 5 или 6 секунди стоеш и тъпеш. Не можеш да направи нищо от стън. Грейва му... Грейва може да го поддържа жив, но... Когато е стънна, дори да е жив, не може да бие. О, да. Докато с едно бъкава, си минава през тях. Ами разчитат то... на една сфера на Войд. Войда има Ринка в Хелт и Бротула. О, ясен как успя да избяга, там беше много комично това. Те доктор Проктер да дисенгейджа, обаче той използва добре своя Фишер, така че добра работа от негова страна. Уу, ще бъде върнат тук Dark Fury и демиджа ще почне да се лее. Коли обаче се насочва към The Joker, ще умре той. Dark Fury по средата на другия отбор налива, той е много сериозно върху Рубика, обаче Куча ще му помогне да оцелее. Ясен ще си го отнесе Хъскъра, Коли и Бес по средата на битката. Той Шаогрейв беше малко скъсен, ама what the hell, какво правиш Войд? А, Войда е решил да има първо Battle Fury. Да, аз ти казах преди малко, Войда с Dota 1 билда. Да, окей, направи го това Battle Fury, но има и преди това Mask of Madness, за да можеш да вкажеш поне някакъв демидж в тази сфера, по дяволите. Няма атак спид в момента. Войда често казва, но и тролва играта. За сега им тролва играта. Рубика има Дайер, но пак му е тъп. За пъка мисля, че ще е по-добре да направи един хекс, отколкото да го... Защото когато Хъскър е на малко, те няма с какво контролират. Не, всъщност имат и колкото искат, но пак един хекс ще дойде добре. Да, не, то да го не е лошо решение срещу този Хъскър, когато е на малко. Все пак, да, Шаогрейва го, го държи. Мисля. Нали е Magic? Или... Magic е, да. Върши работа срещу Дазето и Уивър, но мисля, че Хек ще е по-добър в този случай. Да, да, имаш право, имаш право. Много зависи тук FBS дали могат да си опазят Хъскъра в общи линии и закони дали могат да си вкарат добре ултиматите. Хъскъра направи БКВ, той е безсмъртен. Няма като че много год той на този етап. Я видим какво идва към него. Хелм Доминатор е направил. Той е 50 фарм. Така че... За 20 минути. Network първия пъка с 7800, Viper 7800, Хъскър 7100. Но така като и гледам статсовете, закони са малко напред. Графите се изравняват. Останат тук върху хендикап, че бъде напред, ама... разцепен той. Видя се какво направиха двете пути. Няма, ясен, тук ще се загине най-вероятно. Трябва някакъв дисенгейдж да се направи много бърз. Спря си... Ооо, тук много добър демидж върху Хъскъра, обаче той разцепва тук. Не. Да ще успее да стигне той ясен. Само да не реши в момент добре. Горе обаче Dark Fury се бие срещу Ом, който... Не, он не може да направи нищо с гол бъкъла.
Много е, много е сал това. Той да не би да очакваш, че ще го оставят да фарви 30 минути. Не знам. Не знам и аз. Но като цяло доброто начало на законите сега бива напълно нулирано от този Bubble Doom с Хъскера. Скандална наистина. Ще успеят да пуснат, да пушнат тук и още едно тая двете. Хъскера се става все по-дебел. Indeed, my friend, indeed. Малко са се притеснили за коните, те притесняват си да си излезат от базата, а доста добри лардове, помежду впрочем, има от момчето от FBS, контролират всички ходове към джунглата и всеки момент, в който за коните решат да се насочат за малко фарм в тяхната джунгла, могат да бъдат неприятно изненадани. Но се насочват те с смок. Сега ще гангват. Можеха да вземат в интерес наистина Тарушан, според мен, на този етап от играта. Пък и това можеше да им даде. Като цяло няма кой да го танки. Те нямат мек. Нямат дебел герой. Е, само Войти Кунг. Какво друго могат да направят в момента, в крайна сметка? По принцип, мисля, че имат по-силен тимфайт, когато имат ултовете си. Но не знам, Войда е напълно безполезен в момента. И виждаме тук Хъскъра се насочва към твоята жертва, дали ще го налази там. Не, просто ще си фарми. Хъскъра вече прави бъкъла, свърши ли го. Не знам как ще бъде спрям. Само Войда. Аз се разбрахме, че Войда малко ще му е трудно да го направи Войда... на този. Има Power Tets, даже са на Strength в момента. Уу, тук енгейджа е на лице, хубав Dream Coil тук върху. Трима ултимат от страна на момчета, обаче тази сфера тук хвана Доктор Проктор в най-лошия момент. Умира Мони, умира и Уивъра. Дали ще успее да вкара тук достатъчно дейдж върху десни, че да го убият. Не, той е безсмъртен човек, не знам какво се случва там. What the hell? Стоя Блудлъст, просто... Но аз обаче... Не успяха да спечелят файта, но... Но Doom сега се връща и не се знае колко са успели. 5 секунди остават до ултимата му. Ще скочи той върху хендикеп и ще свърши за него живота тук. И 4 за 4 беше тази битка. Като цяло мисля, че добре се получи. Добре, че сега Хъскръш извай бъкъла. Рубика, не си мислик на дагера. Оооо, Хъскър разцепи тука. Браво, бе. Дазала като лично вале на Хъскър, ходи там, помагам, хилва го. Правим отчетки. Добре, ако на тази поне може би ще има, която вече да стримваме нормално. Да. Добре, на този етап ти си закони. Какво правиш? Каква ти е целта? На този етап... Трябва да нюкнеш Хъскера. Ами... Трудно е. Бих поискал паролата на Войда да дам акаунта на някой друг. Да му продам БКБ, да му продам Battle Fury-то и да извадя един бомб. Смисъл, аз не знам. Чувал съм за такива идеи. Мисля, че... Мисля, Кунката се опитва си направи Shadow Blade, мисля. Освен ако и тя не решила да прави БКБ, а не БКБ на Battle Fury. Пъка сега тръгва за Хекс, след като я първи лео да гон. Не знам. Earthshaker поне има, ще има дагер до 200 голд. Освен ако сега не умре. Там отиват нещата в интерес на сината, защото петимата от FBS са горе. Войда се намира в другия край на картата. И ако решат тук да се бият закони, най-вероятно
Ще си дадат животите просто. Скъра също ще се върне. Те нямат... Всъщност, добре, имаха долу виждан върху Войда. Според мен можеха да направят... Изключително... Искър може да се портне долу да го плаши да Динай не кулат. Но той избра Динай на мид. Ето го имаше вариант на Войда да си пусне сфера, си вземе кулата и си тръгне долу. Ако го беше направил това хъскра, пак ще да е добре, защото нямаше да имат сфера 100 секунди. А това е единството нещо, което може да го контролира в момента. Защото бутилата му идва. Коли му беше от тук, хванат хъскара сам. Стънато от страна Доктор Проктер. Дали ще има сайленс от страна Коли, трябва да го направи той, защото иначе хъскара ето добър сайленс върху него. И хъскара беше доминиран тук. Това беше толкова голям късмет за тях. О, да. Това над хъскъра в момента, в който куриерен е 1000 рейндж от него с бъкъла. Ако го беше взял това бъкъла, той ги избиваше и четиримата. О, тук Destiny бил хванат. Някой от отбора му беше наблизо, за да пусне нещо и... Ще да има клане. В това време на Воя само дай малко акъл и взел своята Морбид маска. И се насочил към кулата долу. Ако успее да я вземе, може би ще даде още малко колти на ръчейка да се вземе. Вижда, той би трябвало да вижда къде се успе, къде е противен кой отбор. Кой? Войда. Определено сигурно го знае това, има и маска в меднеса си. Така че, горе от имато страна Дазъл ще видим, беше убит куриера, what? Рубик трябва да бяга там, защото в куриера е имало неща за 3000 год човек. О, боже. Куриера беше пъкъвато на хъскар. О, май гад. Не бе, мен, това беше... Чакай, Радиант куриера ли падна, бе? Да. О, май гад, то хъскар. Този хъскар. На закони за сега имат ненормален късмет. Да хванат хъскара точно при бъкъвато му, след което да убият куриера с бъкъвато. Исус, сега има шанс да направят нещо. Ми добре. По-скоро да успокоят играта, така че Войда да нафарми някакъв. Ханика, фаша Dark Fury ще бъде той... О, не. Пъка бъдто му върши добра работа тук. Пъка трябва да си изфарми Хекс. И след Хекс нещата стават други. Да видим докъде стигна той 100 Хекс. Той започна с Дегон. Разбира се... Хекса му е на още около 3500 год. Когато видя какво прави Войда, май разбра, че трябва да, че трябва контрол. Войда сега поне има мом. А това в интересни истината с това Battle Fury вече се превръща в доста стабилен демидж в сферата. Така че ще очаквам от него някакви включвания. Дали ще успея да ги направи успешни, ще видим. На Войда трябва да бъде да Вайпера го трои живота. Но кеф и Рубик как е откраднал шкучето на това? Да, много е досадно това. на мен да. Рубика ми е един от двата любими сапорта и много обичам да го правя. Не стига, че му дава адски добрата възможност за ингейдж. С телекинеза след това, пък и може после да си дисенгейджане супер лесно с Blink Dagger-а. Така че... Доста добре. Толкова друго да се стилнеш от тия герои, може би от тимата... А не, може да се стилнеш най-спокойно, Грейва е много силен. Ултан Дазето също е много силен, особено когато имаш Кунка и Войд. И аз това си мислих. Това е ултът на Дазъл, мисля, че е... Ултът на Вайпера ти е абсолютен стил, всеки път. Стилваш го, пускаш го на хаскар и ако не друго, поне ще го слонеш. Dark Fury е хванат тук, обаче очевиден бейт това, прекалено очевиден.